Burada şazat pakirimi değil, personel determinist yapılan. Prima fatama tutama. Ai, do conta! Deixa que eu te ver, cara! Ô, Cristo, foto! Eu vou virar tudo isso, menino. Eu vou criar aqui esse papel. Vai, Amália, desligou. Ah, o Porém, parei, foi o agora. Druga pak gdje ne ide? Naravno da to vrši, nisi baš da vidiš, аз гърбам на дясно да ми ничего, Será que não pouco foi, então? Просто е проблема, като че това не ги Bravo, bravo, Neves, bravo, super. Влизай ти, бе! Влизай вътре, бе! Назад иска топката, вместо влезе вътре. Bravo, bravo. Абе, как топка се иска напред, бе, не назад. Лазил съм вътре. Там гордо, если говорить Да,
Той направо Ако там много би са бил там. Няма стъпи се, няма. Айде, те мина. Добре, добре, добре. Браво! И никога не съм закачал. Да, нашия номер викам на кмет, викам, ние сме забравили, не сме взели правилното. Айде, давай! Айде! Просто заобиколи там емоцира. Дали си деца, шаря как си обърнал. Хубаво ти беше на девета. Само на макар и иска. Иска насам. Както и в Мама се върна. Горе, паща! Браво, Марко! Браво, Марко! Давай, Почувай сега, давай дише, почувай. Ай, там. Играй се, Лъжго. Шакира. Това е, аз съм вика помирам на голям къп. Изжали го ще бе. Първа съм се. Паре му и Мигдалио, паре му. Айде! Дай напред, дай напред! Айде, скота! Има на крака. Сега се вече. Не вика нищо, не прави топката, човек, он чака да дойде. Идват горе двама! Оп! Браво! Давай, давай!
Атакуйте вратата. Назад, Марко, Марко. Айде тръгвам. Айде тръгвам. Внимай за сада. Ей! Стигате с мами, не бе, ретайте напред, бе. Спойно дишай. Айде, играй. Как е, вика, тук бере, много е чисто, много приятно, има вика даже и плюс да ядеш, вика много. Добре, не това. Кой там? Браво, Марто, браво, Марто. Браво! Айде, тук е сега! Това ще виж на ръка. Пак примерно. Що не видиш, значи не е черно. Черно значи не е Айде, бе, айде, бе. Връщай ми, бързо, бързо. Чакай, смяна има. Ето, айде. Ни на тия, ни на това. Чиста вода. Голям стрес за тази Дигай! Викам как е, велико върви. Муси! Ти напред назад и живота е запрекли. Ама той беше много... Той беше много култур, беше
вадиш нещо, обаче тя се чисти. Влизай! Спокойно, сам. Ама защо се раздава? Айде, айде. Всичките скупчени. Дайте! Има. Рене, върни, Рене! Първа основа. Айде, бутне напред. Айде, бутне напред. Браво. Слизай, Алекс, слизай. Ето бързо връщай, ще вкара Евата Алекс назад, самичан! Той е там! Време става пункт. Яде малко ще излезе горе на топ, където се върха. Това е и само е сложно, трябва да се запали само това. Регулирам, защото няма да стане пряко време, минута лига няма да някой ме разправя, дера ще вижда много хубаво, вижда. Има една нощка, има много хубава риба, но не знам, това ще греша, но ще се разходи, ще не знае, това си има. Симеон. Тя е толкова дълга, най-голяма преса е толкова дълга. Много тънко и тярена. А те хвали го то 9 номер, бе! Така че с мили стигна, така че не знам, ще само на мен да пази. Аз казвам, припържено е то мед. Ама не изчезва, няма само в стили Значи сте го! Дай води! Вратаря! Тя на твоите години не са. Ама къде са на град? Ама играй вече, дуе! На кръст. Где си влизала? А сега това е пълно на сума, няма. Някъде е така. Абаре, дай му, бе. Ай, по-здраво скупче, бе! Браво, Ирин, браво. Дай напред, дай напред! Може да става на Садоров, на стоп. Айде! А сега си дал толкова късо, бе! Айде! Тръгвай! Немци се държи малко по-различно Чао-Чао. Не вижте, Чао-Чао много не лая. На Чао-Чао. Няма. Няма стои къде също. Абаре, послушайте. Ето се стои на центъра. Ама чака на... Чиста, ама това е. Айде, браво! Много енергично. Давай! Давай! Айде, снимай! Пусни напред, бе, Алекс, защо на чак?
Поред да Дай, Ай, Мони! Удар! Браво! Тако голямо. Потребно е. Трябва да се гръцки ресурси с чисто черен нос. Чисто бяло куче с черен нос. Такива, аз виждам, че е хирма. Айде, горе. Хирма. Виж малко. Айде по-спокойно. Много на голямо. Дай му изключение. Аре, дигай. Ами, дигай, засади. Я не виждам, че няма обърна за да Не. Тук това съм го гъвър. Засада. Айде, по. Да, Симеон. Давай напред, давай напред. Айде, тук иска поточа. На кой? Ана тече. Кой? Жаре очаква е. Браво, Симеоне, дай! Браво, Още, айде. Браво, Браво! Няма гол, да. Много не така балон. Много още му се вкара хилин. Ама, дете бута пак е много. Давай! Лучо изморен, бе. Давай, атай! Върни се към вратата, бе, братаря! Върни се, бе, на вратата, бе! Браво, Мон! Браво, добре вече, Мон! Ако взима по 1 евро за всяко да просто на милионер ще стана мач. Айде, Пенце, давай. Дай он там, бе. Чести напред. Айде, ти честя. Мина, бери за сайта. Айде, бе! Сам да тягва. Когато му търва за сега, бе. Време няма. Тръгвай! Влизай! Засада, Симеоне, гледай да не влезнеш в засада. Ей, браво! Браво! Давай ти малко, давай ти. Има игра, бе. Ти знаеш колко си имаш го, я там почва. Айде. Давай напред. Жаре, чакай топката. Айде! Ей, спокойно! Давай напред. Първа топка, айде. Давай напред, давай. Айде, първо, момчета! Ти до човека. Така, браво! Браво! Давай, Симеоне! Дишай.
Вземи го сега от там и е там точно. Айде. Върни се с обратно. Тръгвай напред. Айде се напред. Ама не дейте, бутнете, бе! Айде, напред сега! Айде напред! Айде, Симеоне! Айде, браво! Браво! Прибирай се, стай го! Ара да малко затвори го ще кара. Браво на вратарца! Дай место го затворя. Айде, Фемина! Ай, обърни, а така! Айде, ческа я! Браво, браво! Ей, не Да напред! Тръгваме! Абе,